Здравейте, приятели! Събрали сме се на неделната среща на Fiat Forum България. При нас е Веско, който миналата седмица, по-миналата, спечели втората награда от Еко, която е ваучер на стойност 100 лева. Прави се на пияница, между другото. Веско, заповядай. Честито. Може ли снимка? Може, чакай, е така. Да извадиш една снимка от... Штрак. Чакай, то май може да се прави. Може да. Може ли? Ай, готово. Здравейте! Това е последното тегляне на наградите на Еко. Тази седмица пак с колеги от форума на срещата в София, която си правим. Този път картата ще бъде изтеглена от нашата колежка Моника. Ето ги тук картите на всички, които са върнали своите стари карти. Тук е списъка с техните имена. Разбъркваме ги хубаво. Избери си една карта. Ама не съм виждал. Така, и да видим сега на кой е тази карта. Благодарим на колежката. Благодарим на колежката, да, точно така. И сега да видим, че то е та от коя от тия с баркодовете. Любо от Пазарджик. Браво, Любо!